Вижте, отрицанието на революцията е начина, по който се строи една къща. Революционерите искат да почнат от комина. Няма как да стане. Няма на какво да стъпи. Те не могат да координират ляв с десен крак, се тръгнали да управляват държава. Просто ад. Ад. Ние сме в ада на пълното невежество. На тоталната неграмотност. На функционалната неграмотност. И такива хора управляват държавата, не могат да напишат без изречение, без грешка. Унищожаването на културните иерархии, на иерархията на знанието, да, е целенасочено. Това е идеология. В момента разделението в обществото е изкуствено предизвикано. Омразата в българското общество е имплантирана изкуствено. Се имплантира изкуствено, особено последните 15 години. Здравейте, уважаеми дами и господа! Вие сте с поредния епизод на подкаст Марица. Днес мой гост е Александър Сикулов. Поет, писател, здравейте, драматург. Бих казал така една личност, една от емблемите на Пловдив, може би. Не знам дали така е, не е пресилено, но човек, който неминуемо е свързан с града. Много ми е приятно, че сте тук. Благодаря. И аз благодаря за поканата и се вълнувам много, защото сега вие много добре знаете, че 7 години от така трудовия ми живот е преминал във вестник Марица и това са били първите години от 90-та до 97-та година. Все пак мисля, че съм слагал основите на вестника, а сега виждам, че се е развил и в други области. Да, нещата са се попроменили. Да. Прекрасни времена бяха тогава. Да, така, аз имам желание да си говорим по доста теми, но да започнем от вашия роман «Кораба на сирените», който излезе края на пролета през май месец. Да. Аз ви споделих и сега преди началото на ефира, намерих едно определение за романа, което много силно впечатление ми направи. «Кораба на сирените» е един от най-несериозните високоинтелектуални романи в европейската литература. Това въпросът ми е. Съгласен ли сте с това определение или с части от това определение? Аз в известна степен съм съгласен. Той е на Силвия Нетко в сайта Площад Славейков. Да. Еми, вярно е, доколкото е поглежда с много ирония към много неща. Сега дали е високо интелектуален, не е моя работа. По-скоро аз настоявам на несериозен, отколкото на високо интелектуален. Но е книга, в която изпитвах вътрешно освобождение. Най-ме интересуваха вече общо взето мненията на литературната критика. Писах го за себе си, смях се много, забавлявах се. Отвързан от всичко, което преди по някакъв начин те е държало вътре в така някаква литературна конвенция. Просто направих това, което исках. Творба без предразсъдъци. Да, и без страх, ако щеше от самия себе си. Добре. Да, има такива моменти, в които много искаш да напишеш една книга и я пишеш по начин, по който в края на краищата не си слагаш спирачки. Добре, защо се обърнахте към иронията? Защото хората, които познават вашето творчество, знаят, че това не е да, така, вашата линия. Точно така е. Еми, с годините, преди време, си мислех, че не мога да напиша нищо смешно и нищо иронично и нищо сатирично, ако щете. А сега не съм сигурен, че мога да напиша нещо патетично или нещо сентиментално или нещо красиво. Това е сигурно, защото с годините човек става и изпълва се с ирония към себе си, разбира се. Общо взето с годините човек осъзнава, че не може да се вземеш много насериозно. И не бива. И е вредно. Да, между другото, това ми беше един от въпросите, свързани с романа. Едно от посланията на романа, основните, не е ли, че човек не трябва да се взима твърде на сериозно? Романа, тази история, една
туристическа яхта с туристи да се разбие в фалирала рибарска гемия на средата на Егейско море, на която гемия нискоразредна порнопродукция снима филм, е толкова богата на възможности, че не ми даваше мира години наред и си викам, то е толкова интересно. И предполагам, че е хубаво да се доизмисли до края. И когато почнах да я пиша, разбрах, че вътре мога да погледна с ирония на неща, които мисля сериозно. Като, примерно, книгата не случайно е наречена контрреволюционен роман. Това е роман, в който се общо взето подигравам на всякакъв опит за революции. Защото те мислят, че носят само страдания, само жертви. Мисля, че революцията е тържествуваща на мразеливия човек, който иска да излезе на площада и да вземе всичко, което той смята, че му се полага. Революционната маса е особено опасно явление. То е опасно, доколкото е маса. А пък революционния патос винаги ражда садизъм и насилие. Не мога да кажа, че има някаква революция в света, която е донесла каквото и да е добро на хората. Може би с изключение на медицината. Но това са научни открития, а не социални революции, в които група от хора решават с насилие да променят живота на другите хора към по-добро, както те го мислят. То това е революцията. Така е. Мисля, че всичко в човека и в човешкото общество е когато бавно, стъпка по стъпка, камък по камък. Вижте, отрицанието на революцията е начинът, по който се строи една къща. Революционерите искат да почнат от комина. Няма как да стане. Няма на какво да стъпи. Еволюцията е строеш от основите. Здрави основи и нататък вдигаш до момента, в който конструкцията може да издържи. И смятам, че революционерите само са разрушили и нищо не са построили. Особено тази парадигма работи в България. Където нас от и по времето на комунизма, и сега по времето на следващия комунизъм, общо взето приоритет се дава на революционното начало. Възпяхме всеки един, който с нещо иска да промени режима и е излязъл с оръжие да промене съществуващия ред. Докато мисля, че така само рушим. Докато в съзнанието на българина не се изгради отношение на разбиране, ако щеше на преклонение към строители от типа на Кудогло, Коджак кафалията в Бургас. Това са изключително големи строители на съвременна България. Те са построили тази държава. Тази държава, всичките улици, по които минаваме, с които толкова много се гордеем, включително и в Пловдив, революционери ли са ги построили? Не, построили са ги хора, които са били с ума си, с труда си, съзнанието си, с куража си, с провалите си. И да си построили това всичко, през което минаваме и казваме колко е красив Пловдив. Красив, защото някой го построил. А не, защото е излезал на площада да се бие в градите и да вика, че е революционер. Добре, да, ние ще се върнем пак към романа. Но така, слушайки ви, много се изкушавам да ви питам. Първо, как бихте описали съвременния български революционер? И второ, не смятате ли, че това... Няма което... съвременен български революционер. Според мен... Има хора, има псевдореволюционери. Псевдореволюционери, да, но те псевдо искат да променят каквото и да било, без да са построили два камъка. Това са хора, лишени от всякакъв практически усет. Те не могат да координират ляв с десен крак, се тръгнали да управляват държава. Просто ад. Ад. Ние сме в ада на пълното невежество, на тоталната неграмотност, на функционалната неграмотност и такива хора управляват държавата, не могат да напишат две изречения без грешка.
Ако им дам да ми преписват книгите, мисля, че ще ги преписат някакви около 250 години и то с правописни грешки. Толкова не могат. Вижте, неграмотни хора. Неграмотни хора. Неуки хора. Необразовани хора. С ниско хуманитарно познание. Това изстреля към... Те управляват. И поради това, тази причина на нас никаква конспирация не ни е. Никаква световна конспирация не може да победи естествената глупост. И не изкуственият интелектният проблем, а естествената глупост. Това ли беше едно от нещата, които ви провокира за това? В смисъл, нашата действителност, нашите псевдореволюционери? Не. Ние по никакъв начин нашата действителност не се различава от европейската действителност и от световната действителност. Тя глупостта царува навсякъде. Липсата на пиетет към знанието, липсата на пиетет към можещия, липсата на културна иерархия вътре в самото общество, начина по който социалните мрежи изравниха хората, всяко едно мнение е равно на другото. Как ще е равно на другото? Как? Не е така. Или всяко едно умно мнение е потопено в 100 други глупави. Просто това е факт. А добре, каква е връзката между секса и революцията? Вие цитирате част от книгата, в която... Ами, има такава глава. Ами... Прочетете, в смисъл, по-добре е зрителя сам, читателя сам да я прочете. В принцип е смешно. Да. Добре. Така пак, слушайки ви, омръзна ви от трагични събития около вас да наблюдавате и обрисувате и затова се насочихте към така това ново... Вижте, черното се рисува лесно. Отчаянието се изразява лесно. Това е лесно. По-трудно е да работиш в белите тонове, в прозрачността. Хората имат нужда от кураж. Когато вземеш едно произведение или гледаш един театрален спектакъл, е хубаво човека, който е отделил време, да излезе окуражен и да си каже, би има смисъл да се живее. Има смисъл да се вярва, има смисъл да се обича. Ние живеем в тържество на лошите пророци. А пък не е само така. В живота всеки един от нас среща и светли умове, среща светли хора, хора, които му вдъхват кураж. Вие да не би да сте заобиколен само от ковтяги. Ми не. Има и хора, които ви правят добро впечатление, които ви окуражават. Само че ако гледаш, ако четеш социални мрежи и гледаш български новини, единственият път е въжето и куршума. Даже си закъснял. Това е чувството, че си закъснял да се гръмнеш. Лошото е, че тези стойностни хора, те не излизат на повърхността, не са лицето в това общество. Ами вижте, унищожаването на културните иерархии, на иерархията на знанието, да, е целенасочено. Това е идеология. Значи трябва да се лъжим, че в момента има такава идеология. Тя е общо взето... Такъв тип идеология има. Всичко е релевантно, всичко е възможно, всичко е равно на другото. Това не е тази Европа, която аз харесвам. Това е идеята за друга Европа, която аз не харесвам. Защото Европа не е една. Нека да се разберем. Има и втора Европа, която е доста по-консервативна, доста по-християнска. Доста по-изградена върху ценности, които с дълги години са били фундамент на европейското развитие. Само да не си мислим, че Европа е на ултралибералите. А добре, пак ще върна към революцията. У нас дали някога ще спре това усещане, че ще се случи революцията? Може би не само у нас пак. И
Никога нищо не се случва. Вижте, от 1918 година ние сме в перманентна гражданска война, която ту затихва, ту се разгаря. Сега в момента я поливат с бензин, нарочно. Ние в момента разделението в обществото е изкуствено предизвикано. Още от преди 3 години, когато се започнаха изтъпленията по площадите, може да видите докъде води. Това е съзнателно. Така няма държава. Пак ще ви върна към нормална. Добре. Ние така малко отклонихме темата, но там има нещо, което мен много силно впечатление ми направи. Разказвача присъства там на място, да. Но то последно не става ясен. Това ли е кукичката, която хвърляте на читателя? Не, аз чак толкова перфиден разказвач не съм. Просто ми беше интересно и необходимо разказвача да е вътре на кораба, но много хора да не разбират кой е. Защото така имаш гледна точка отвътре. Не исках да разказвам като външно лице, а като човек, който е вътре в събитията. То дава една динамика на разказването и до някаква степен прилича на документално кино. До някаква степен. И затова и вътре жанровете са толкова смесени. Има диалози, които приличат на театрални, има сцени, които са като от киносценарии, има други неща, които буквално приличат на есе, на тема. Но целта беше на зрителя, на читателя в случая, да му е интересен до края. За мен е фундаментална стойност. Има интереса и желанието на човека да дочете книгата. Ако не я дочете, си се провалил трагично просто. Уважение към човека, който не слугинаш. Не правиш така, че да му се харесаш. Да. Но уважение. Той човек е посегнал към тази книга, купил я е, ай остави парите. Той иска да отдели 3-4-5 дни, така е. 15 часа от живота си. 15 часа от живота на един човек е много, супер много. И той все пак ти има доверие и я взима. Не можеш да го... Не можеш да му разказваш неинтересно. Не можеш да го занимаваш само с личните си. Трябва да разкажеш нещо голямо и то по интересен начин. И да е отнесено към него, да го разбере. Много силно усещам отговорността към читателя, а като млад не я усещах. Мислех, че... Абе, аз сега ще покажа колко съм добър. И тогава пише по-затворени книги. Не се отказвам, разбира се. Не се отказвам. Но сега отговорността към читателя ми се струва много важна. Може би, защото работя в театър. Като никога не виждаш, когато оттекчение читател я оставя книгата. Така е, да. Обаче, когато оттекчение зрител реши да го пуска, това се вижда и не го виждат още 500 човека в залата. И да ви кажа честно, не ми се случва на мен, но е много травматично. Ще стигнем до театъра. Но пак във връзка с... Даже не точно с този роман. В годините, дали... Аз разбрах, че има голяма промяна във вас, но дали не творите в момента повече, за да се изкефите на жаргон ви, отколкото за да кажете конкретно нещо на публиката? То е свързано със свободата. Когато се чувстваш по-свободен и изпитваш по-голямо удоволствие. Защото очевидно вие се забавлявате в това. Когато си млад, много неща ти спят на главата. Имаш авторитети, имаш страх, нямаш увереност, колебаеш се. И хем работиш, хем се колебаеш. Това е много раздвоение. Но все пак да не забравяме, че има
че имам колеги и имам световни литератори, които просто от първия миг, в който са почнали да правят, обладават невероятна свобода. Това са гениите. И стигат до мъдрост много бързо. Има и повечето поети са такива. Поезията все пак е предимно територия на младия дух, който те първо открива света, докато романите вече се пишат на по-зряла възраст, когато знаеш повече за света. За света, за обществото, за човека, за себе си най-вече. Да си поговорим малко за театър, искате? Да поговорим за каквото искате, ваш глас. Как се чувствате в театър? Ми щастлив. Щастлив. Аз късно отидах в театър, 47-8. Чувствам се на мястото си, чувствам, че го разбирам, че мога да бъда полезен. Нека да бъде така, че това, което правя, е полезно. И за театъра, и за колегите ми, и за публиката. Полезен се чувствам. А успешен? Не, с успешен. Това е излишна скромност, според мен. Не е излишна скромност. Не е излишна скромност. Успеха разрушава. Почнеш да го мислиш, по-добре да не го мисля. По-добре да не го мисля. По-добре да мисля, че провала предстои. Че всеки път, че може да се издъниш всеки път. Това е по-мобилизиращо чувство, отколкото всичко, което може да ти попрече да работиш свободно е излишно. Включително и успеха. Радвам се, че се гледат нещата, но не живее с тази мисъл. Е, като млад съм искал много. Да е точно така, но вече не съм млад. Как ви хрумна да се занимавате с Дебелянов, който на времето, може би, е бил най-непризнатия приживе поет? Може би, за който при... Мисля, той човек си отишъл и така. Толкова дълго време нищо не е така създадено за него и изведнъж става една хитова постановка. Нека да оставим постановката и така как я възприемат хората на страна. В литературата нищо не е сегашно време. Ето Дебелянов е най-идеалният пример за това колко мъдър е българският народ. Това качество, което толкова много пъти му го отричат. Умира без издадена книга. 16-та година. Намират му двете емблематични стихотворения. След 2 години в маншета на шинела, с който е убит. По случайност ги намират. Може никой да не ги знае. Един убит и сиротна песен. Не мога да си помня кое беше второто. Само класическите стихотворения. Класически стихотворения. Издават му книга 20-та година, 4 години след смъртта, в малък тираж. Това е 20-та година, той е починал 1916. И 32-та година или 33-та, когато пренасят костите му от Демир Хисар в България, колата, с който ги пренася, не може да минеш часове през София. Това не е сегашна София с 2 милиона. Това е много малка София. Много пъти по-малка. Да, така. Си излезе толкова много народ. Сминали 16 години от смъртта му. Как се е превърнал за този народ с тази малка книжчица? С тази единствена книга, в изключително малък тираж. Как излизат 100 000 човека да костите му да се върнат? Как това става? Възможно ли е сега да стане? Когото и да било да погребем с 100 000 човека. И това е неукия български народ. Не е съвсем така. Този факт сам по себе си този факт е просто поразителен. Значи съществува нещо вътре в народа, което много точно отсява.
кое е стойностно и кое не. И сега дали е така? Не мога да кажа, не знам. Ако не е така, имате ли усещането за жесток регрес? 100 години по-късно. Да. Ми, кой го е направил? Кой сме го направили? Ние сме си го направили. Добре, де, пак към театъра, понеже вие сте човек все пак отвътре. Живеете ли с усещането, че театъра последните години, то горе-долу може би съвпада и с периода, в който вие се занимавате с театър, търпи един ренесанс? Значи в театъра е напълно неуместно първо лице единствено число. Нищо свързано. Не, аз не обвързвам, просто понеже горе-долу тогава имам усещане, че... Не, просто театъра в последните 15-ти на години Пловдивски театър се развива добре. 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 Публиката го харесва, ние си харесваме публиката и общо зато сме си интересни един на друг. Това е в основа театъра също, за да е интересен на публиката. И да се развива заедно с нея. Защото и театър, и публика се развиват. Отделно българският театър е в добро състояние, определено, както и българската литература, който каквото ще да ми казва, никога не са се издавали толкова много книги, никога не се е писало толкова много, никога жанровите в българската литература не са било толкова широко разтворени като Ветрило. Българските пиеси в театрите вече са доста сериозен обем, доста сериозен процент от репертуарите. Това преди 10 години не беше така. Така че не виждам какво точно има, за да се описва в катастрофически нотки театъра пък и литературата. Готвейки се за днешното ви участие, някъде прочетох в едно интервю, може би преди няколко години, че казвате нещо, в момента власт и народ са ужасно отчуждени. В смисъл, това отчуждение, понеже това може би не сте го казали сега, скоро. В смисъл, ножицата се отваря или се затваря не, в отчуждението? Не, ножицата се отваря абсолютно безобразно, защото това не е само тук. Общо взето... Общо взето живеем в състояние на най-изкуствено предизвикана гражданска война. Тя е достигнала до степента на гражданска война, но това е омраза, която се насажда. И как се преодолява? Как се преодолява? Преодолява се с съпротива. С съпротива се преодолява. Спазването на политкоректността и мантрата език на омразата всъщност е език на омразата. Да, може би е така. Точно така е. Абсолютно съм убеден. Най-често за език на омразата говорят тези, които просто мразат до смърт. Омразата в българското общество е имплантирана изкуствено. Се имплантира изкуствено, особено последните 15 години. Това чувство на превъзходство на една част на друга. Това е типично болшевишка позиция, че 10% знаят по-добре как да подредят живота на останалите 90, ми не знаят, ще не ги познават. С това говори. Добре, нека нещо е по-весело. Това не е весело. Понеже времето ни напредна, искате ли да отделим 2-3 минутки на Пловдив? Добре. Да. Пловдив е един прекрасен град. Вие така творите, живеете в него, развивате клубния живот в града. Как ви се вижда Пловдив? Как се развива? Ами... противоречиво се развива. Някои неща са добри, в други отсъства визия. Дългосрочна визия. Има неща, които проследявам, че все пак, макар и много бавно, много мъчително, те все пак се доизграждат. Нали? Примерно бавната и мъчително оформяне на римското наследство. Примерно. Това е добро. Но спре толкова бавно, толкова тромаво, толкова мъчително, че не може да се превърне в емблема.
какво пречеше изведнъж да, за един мандат да се направят тези неща и да изпъкне. Сега спаване час по лъжичка, тромаво, бавно, смъка, но се прави. Все пак е нещо, това е нещо положително. Не мога да го отрека, виждам го, че е добре. Двете базилики, които се направиха, предимно мога да говоря за културна инфраструктура. Разбира се. Защото за това разбирам и това горе-долу ме занимава. Но Пловдив има много големи възможности, а няма дълготрайна визия. Чувам сега новия стар заместник кмет по културата, че говори за визия и аз съм убеден, че той го мисли. Но нищо не става без политическа воля. И не знам дали някога ще доживее да в Общинския съвет на Пловдив да има ясно изразено разбиране, че ако града има доминираща културна роля в живота на България, това ще донесе непрестанен икономически просперитет. Икономическият просперитет се запалва и спихва, запалва и спихва. Той се движи от други логики, и от... но културният просперитет е нещо, което винаги остава. То се натрупва, напластява и винаги остава. Това е качество, което културният просперитет на един град определя много неща. Как си обичаш града, как милееш за него, как се гордееш с него, когато се гордееш, го пазиш. Затова обаче трябва да се работи ежедневно, непрекъснато. Има още много да се направи, за да се превърне Пловдив в, да кажем, балкански културен център. И даже не балкански, а източноевропейски. Има абсолютен потенциал, защото в рамките на центъра имаш античен театър, Одеон, драматичен театър, Стар град, базилики и това е много концентрирано. Трябва да се направи Дом на културата, трябва да се направи Кинокосмос, трябва да се направят поне още две големи културни зали в Тракия и в примерно в Западен. Това е задължително да се изнесе извън тесния център на Пловдив в културата и то като трайно присъствие. Като културни, ако щеш, като филиали, както са тръгнали да правят на филиал на кукления театър в Тракия. Театъра трябва да има втора зала някъде из... И... Това трябва да стане, ако искаме да има културен просперитет. Добре, понеже почнахме с романа Кораба на сирените, който е така доста забавен, минахме през малко тягостни теми, не завършим оптимистично. Дайте с няколко думи един оптимистичен сценарий за бъдещето. Оптимистичен... Докато се събудиш сутринта и дишаш, всичко оптимистично. Опитай се да не дишаш и да видиш колко е пессимистично. Така че докато дишаме, всичко е наред. Живеем в прекрасен град, живота има смисъл. Супер! Много ви благодаря. И аз много благодаря за гостуването. Уважаеми дами и господа, това беше поредният епизод на подкаст Марица. Днес мой гост ми беше Александър Секулов. Аз ви желая всичко добро.